Джеф Безос, най-богатият човек в света, разпускаше в щаб-квартирата на компанията Амазон в Сиатъл. На света вече не съществуваше свободна търговия. Всички пазари се контролираха от империята Амазон. Алекса, има ли все още на света пазар, който не е погълнат от Амазон? В целия свят има само още едно такова място – женския пазар в София Фентази. Женският пазар се управлява не от Амазон, а от своеобразни амазонки, наречени лелките. Те са жени войни, владеещи изкуството на пазаренето. Техен предводител е жената Тетка. Този пазар трябва да е твой, захарче. Подръж ми бирата. Намери начин да впечатлиш тези несломими жени. Алекса, изкарай ракетата ми от гаража. Заминаваме за София Фентази. Ракетата New Shepard на Blue Origin, символизираща мощта и потентността на Джеф Безос, излетя от щаб-квартирата на Амазон и се насочи към България. Work hard, have fun, make history. А сега на работа. Първо ще си дегизирам като местен, за да събера цялата информация за този пазар. Data rules. Data rules, data rules, data rules, data rules. Хвани се, чесън, дедо! Какво по дяволите? Тук продавачите са живи хора, които взимат самостоятелни решения? Алекса? Този чесън е напълно compatible с ябълковия оцет и меда в другия край на пазара. Комбинацията лекува всичко. Кусай, колега! Бляк! Алекса, какво е това? Това е бахор, български деликатес. Приготвя се от дреболии и кръв на овце, говеда и свине, напълнени в черво от същото животно. Изчисленията са готови. Целият женски пазар, барабар с лелките, струва колкото седмичния фейслифт на гаджето ви, мистер Безос. Тогава да действаме. Слушайте, аз съм Джеф Безос, най-богатия човек в света. Кой? Па купи си бутилка, Олю, щом си толкова богат. Тогава Джеф Безос отиде директно при главатарката на лелките, жената Тетка. Здравей, мамче! Дошъл съм, за да направя пазара ти част от моята империя. Макар и пословично бъбрива, жената Тетка бе повече от лаконична, щом станеше въпрос за междуфирмени сливания. Изчей! Завърза се ожесточена битка между Лелки и Алекси. Жените от пазара получиха гъвкаво и грациозно подкрепление в лицето на Миленита. Мац, пис. Минавам към план Б. Думай! Ще ви направя глобален играч. Мога да разпращам тези свински уши до всяка задънена точка в света в рамките на 2 дни. Колега, виж това свинско краче с NFT рецепта. Сварено е на мозък, а леджерът с блокчейнът излиза почти без пари. Ще ви направя Customer Obsessed. Ще заместя ненужните продавачи с роботи. Божествено е. Крачето също се топи в устата. Колко ги даваш, мамче? Ако вземеш и тази свинска главичка с половин биткоин, скрит в нея, ще ти направя специална цена. По принцип всичко това, заедно с един чипровски килим с вграден GPS, върви на 1,60 лв. Но колкото дадеш, колега? Добре тогава. Давам ти не 1,60 лв, а $1000. Жената Тетка винаги напипваше слабото място на опонента, а надушеше ли кръв, ставаше решителна и безпощадна. Добре де, шегувам се. Давам ти $100,000. Добре, слушай сега. Давам ти New Shepard. Ракетата си. За беда, Безос бе пропуснал да плати синя зона и сега New Shepard пътуваше към наказателния паркинг на гара Подуяне. Колега! В славния си жизнен път, Джефри Престън Безос бе разбивал стени с главата си, за да изгради своята империя. Няма да се спра пред нищо, за да имам тази божествена свинска главичка с половин биткоин и останалата криптошир потреба. Ще ви дам... Да видим. Сиатъл, щаб-квартирата на Амазон. Миличко, ще можеш ли да излезеш от сградата по обяд? Да те посрещна ли? Не. За да се настанят новите собственици. Продадох Амазон. Преди да се усети, Джеф Безос вече бе продал империята си срещу кило свинска карантия
с NFT рецепта, свинска главичка с токени, криптоашуре и чифт хавлиени чорапи, инкрустирани с нишки, инвестиционно злато. Лелките си ги бива в пазаренето. Ама и аз намазах. Така Джеф Безос, най-богатият човек в света, разбра колко много има още да учи за търговията и започна всичко от начало. Купете си новия хит на пазара. Дриан с Dogecoin. Колега, дай ми микрочипове от силиций, втора ръка. Откъде ще вземем тези микрочипове, мистер Безос? Нали уж знаеше всичко? От теб ще ги вземем. Сори.